Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играм Rocket League и пичове, продължаваме с нашия сезон. Трета седмица играме срещу драконите, както виждате и темата е една загуба и една победа и са точно пред нас. Така че ако в момента ги победим, категорично ще минем на четвъртото място, пък мамутите ако загубят, те играят срещу ето тия, дето са на второто място и се предполага, че ще загубят, ама не се знае. Значи най-добрият вариант е да сме на трето място, ако те загубят. Така че, обаче ние трябва да спечелим задължително. Но, да видим, така. Започваме. Да не стане само като предния път началото. Защото тък му включвам играта и сега директно да започвам с загуба. И ще стане много лошо, много, много лошо. Леле, не, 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 изкарат от вратата ни! Браво, пичуе, мале. Само далеч от вратата, пък другото ще го оправим. Чай за бустовицата. Така. Ние сме от другите, окей. От червеничките. Аз изобщо не знаех от кой отбор съм. Джестърче, стой си отзад, брат. Стой си отзад. Няма какво да ходиш напред. Леле, какъв удар само. Край, караха ня. Леле, извадихме късмет. Вау, окей. Добре, добре, няма лошо да имаме късмет по принцип. То без късмет няма как да стане. Йес, оу, да. Мале, помислих си, че няма да вкарам. Повеждам отбора си! Но дали няма и да го погреба? Фърстъч. Прекрасно. Трябва да си пазим тази преднина. И ако може да я отвоим. Не, брат, какво направим? Защо ме бутнаме? Ева си глупавия бот! Гледай, вкараха ни гол заради него. Бутнаме във вратата, аз си избивах тази топка. ОМГ! Айде, започахме на ново мача. Ева, брат. Кой беше? Ти пишеш ти 6 плюс за кадърност. Вкарай са, вкарай, вкарай! Оф, все едно ти казах да я изкараш. Дем, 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 прескочи вратата, прескочи вратата! Не, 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 не! Добре. Напред. И буста не ми стигна, фак. Мале, ако я напипам при падането... Не, няма да скачам, няма да скачам. Няма да скачам, ами ето сега, ето сега! Оооо! Двойка! Сервирам им го. Добре, добре. Справя се много добре за сега. Но да видим какво ще стане до края. Пипнах я лекичко! Хеттрик, бичес! Няма, няма. Та игра ви правя диви щастливи, пичове. Моята игра. Ехе, тая прескочи много. Все пак аз се опитах да я върна и я върнах някакво. Ааа, тука фелнах. Чайте да я засиля повече, за да не мога да я засекат. Не, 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 аз засича така, брат. Ева. Засече, ама твърде късно. Не към нашата текси! Така. Джестърчо. А, така, ако мога да извадиш, брат? Златен си, златен си, златен си. Прескочи вратата. По-лекичко трябваше. Трябваше по-лекичко. Напред. Ох, това много добре напред го направих. Ужас. Аз уж напред ударих то на... към вратата ни отиде. Оооо! А дали буста ще ми се запазил? Не. Фак. Фак, изкарайте вратата! Топката! Бро! Ох, аз вече се панирах. Топката, вратата... Някакви глупости тръгнем да говоря. Не, много тъпо ме удари. Гледай, бе, продължават да блъскат! Ходете си играйте ръгби, като искате да блъскате. Ей! Тая как ма засилих. Добре, браво, че не оцели вратата, защото... Беше неспасяема иначе. Не, прескочих я. Давай, така, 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 право към вратата, право към вратата, брат. Дай сана там. Е, вземи буста, бе. Прескочите, прескочите, прескочите! Бустовицата! Оооо! Мале, 4 гола! 4 гола им набутах! Това ми е топ плея просто. Никога не съм вкарал май толкова гол, бе.
Нищо да е то, за всичко си имам първи път. Нормална работа. Бум! Мале, тако влезе, тако влезе. Защо си толкова лош, бе? Ииии, не го оцелих! Нищо, 4 гола, малко трудно ще върнат, по-скоро 3. Изчисти, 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 а така? А така сега да се плъзне? Плъзга се. Ей, какво направи ти, бе? Не, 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 не! Добре, спокойно. Аз ударих нашия безискам. Нека дърен скок. Тръгвам бясно напред! Тръгвам бясно напред! Няма да вкарам, естествено. Нещо ти, ако не си я вкарат. Дай, давай, давай! Не стана. 30 секунди. Remaining. Тук му я пипнах, колкото да му я отклоня само. Трябва да взема буста, а така взех го без да го гледам. Не, тая във вратата, май! Тая във вратата! Тая във вратата! Тая във вратата! Не! Ей, звади ми я! Чакай да вкарам 5 гола! Той матч ще остане в историята дори с тия 4. Е, не те оцелих. 3, 2, 1. Нън, добре. Честита ни победа, пичове! MVP! Много ясно. Просто 4 гола. Това е нещо невероятно. Пичове, справих се повече от добре. Тия са спечелили и са на третото място. Гаденица пред мен. Монасите просто са с 3 победи. Тия пичове са някакви нереални. Аз в момента игра срещу... Скайха, окей. Тия не ги изобщо знам на кое място са. Аз изобщо не погледнах. Добре, да е, щом бихме тия другите, трябва бием и тия без проблеми. Не към вратата, не към вратата. Ах, не пипай, бе. Така. Оу! Той изобщо не го видях. Не, оцелих! Какво да кажа? Късмет. Не, прескочих го! Хубаво, че това не аз засече. Гусито. Една минута без гол вече. Текси! Много малък беше гъла. Много малък беше гъла. Нямаше как. Тук нямам буст. Трябва ми буст обаче. Така натам. Прескочите мейби? Не. Някой да засече! Не бе, не бе, не бе! Човек, тя отиваш към вратата, ти я изби! О ма гъ! Сейфчето! Напред! Напред! Пак ли не оцелих вратата? Нещо не ми върви. Направих доста изстрели, обаче не мога да оцеля вратата. Тук изварихме късмет, че не ни забодоха право във вратата. Йес! Ето го гола! След 2 минути игра! Най-накрая повеждаме в резултата, пичове! First touch. Трябва ни обаче още един гол, защото само с един няма да бъда спокоен. Ай, там много лошо я хлъзнах. Не ми се получи изчистването. Давай, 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 текст, ти си, ти си, ти си. Боц. А така, плъзгам си я сам. Плъзгам си я сам. Прескача това, прескача това! И текстито вкарва! Уху! Асистче! Браво. Сега това дали асист или мой гол. Важното е, че водим в резултата сега с 2 на 0. И сега това ще стане тройка. Тройка! Града! Фак. Нещо... не се получи.
Айде да се маха топката от тука. О-о-о-о-о-о! Добре. Това ми се води за clear ball. Та няма да влезе, нали? Ей! Фак, топката се въргала. Пичове, да не допускаме гол само. Айде! Трябваше аз да гръмна някой най-накрая. Няма само вие да гърмите. Е, тука не. Посмъртно не мога. Не! Уейврик, вкара. Окей. Резултат е 2 на 1. Играта стана малко по-спорвана и по-напечена сега. Трябва да внимаваме. По принцип най-добре да си пазим преднината, но няма да е зле да вкараме и още един, да за да си подсигурим. Леле, ама, знаете колко трудно се вкарва тука. Така, там е от мен топка, не знам. Ето сега. Не! Йес! Успях някакво! Мале! Тая на коса ми ударих, но все пак отново повеждам отбора си, пичове. И, днес е велик ден. Цак, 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 цак. По-добре, една минута. Ехе, няма шанс за една минута. Не сме толкова слаби. Показваме добра игра и професионализъм. И... Ей, той я изчисти! Та беше гол иначе. Няма буст, фак. Бустче? Ето като тия малките ще взема. Ще оцелят ли? Оцелиха я, оцелиха я, оцелиха я. Морята те оцеля, айде! 30 секунди, 30 секунди. Ще го прескочи и добре. Не ми мина ура. Газ до дупка. Дванадесет секунди, ами няма шанс. Няма шанс. Това е! Две поредни победи и толкова голове! Не знам, аз не съм карал никога, просто станах гол май... Леле, мале, пучих много яки гумички, а така. Само че са комон и това не ме радва. Я да видим сега! Все още сме трети, фак! Тая една загуба направо ще ми изяде бъбрека, ти казвам. Ами пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!